Трагична развръзка за случая с изчезналата преди дни жена от Борован. Тялото на 76-годишната Малина Гецковска е намерена 5 дни по-късно в пустеещ двор в съседното село Нивянин. За последно бе видяна на 3 май по пътя от аптеката към вкъщи, но така и не се е прибрала. Не е ясно кога и как жената е изминала 7 км до другото населено място. При първоначалният оглед не са открити следи от насилие по тялото. От полицията съобщава, че е образувано досъдебно производство.